Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Кристиан Любенов ни връща назад в годините и търси малко повече информация за отношенията и работата между Айртон Сена и Адриан Ньюи. Значи, Айртон Сена пристигна в Уилямс тогава, когато Уилямс бяха абсолютния лидер в Формула 1 93-92 година. Просто бяха недостижими в някаква степен като Red Bull в момента. Сена в крайна сметка беше най-голямото име. И комбинацията Уилямс-Сена се смяташе за едва ли не непобедима. Знаете, че 94-та година започна обаче с победи на Михаел Шумахер. Нещата изобщо не се развиваха така добре, както се очакваше. И в основата на тези проблеми беше невъзможността Сена да работи добре в автомобила на Уилямс. А най-големият проблем на автомобила на Уилямс беше изваждането от тази кола на активното окачване. Значи, активното окачване беше една система изключително добра, която поддържа височината на колата постоянна спрямо пистата с хидравлични елементи във всяко едно от колелата, управлявани от компютър. Тези хидравлични елементи действително правеха Уилямса невероятен и в ръцете на Ален Прост предишната година и на Деймън Хил, Менсъл преди това. И в един момент Сена изпитваше огромен дискомфорт да кара този автомобил, който беше лишен от тези компоненти. Плюс още други електронни системи, които ФИА забрани за 94-та година. Сена имаше съвсем друг опит от работата си в Макларен. Макларен също беше с активно окачване на 93-та година, но със съвсем други параметри. И просто самия Сена така и не се почувства комфортно нито на тестовете, нито в първите състезания в колата на Уилямс. Разбира се, че с Адриан Ньюи те бяха в постоянна връзка. Тогава обаче ролята на Ньюи не беше тази, която той има в момента, да речем, в отбора на Red Bull. Окей, беше дясната ръка на Патрик Хед. Патрик Хед беше техническия директор на Уилямс и самия Франк беше в най-така топла връзка с Айртон, когато пък той искаше да ангажира за отбора си още 83-та година, т.е. 10 години преди това. Така че отношения специални и така близки между Ньюи и Сена, поне аз нямам спомен да е имало по начина, по който това ние виждаме в последните десетилетия. Да речем между Ньюи и Фетел, сега между Ньюи и Макс в някаква степен, или работата на Ньюи, свързана с използването на най-добрите качества на тези двама пилоти. Така че Сена наистина постоянно така имаше един дискомфорт. Той го споделил и тогава с приятелката му, имаше една книга, която тя след това издаде, и със самия Франк Уилямс. Аз мисля, че съм споделял, но 94-та година бях в завода на Уилямс юли месец в началото, когато Сена вече си беше отишъл няколко месеца само преди това. И едно от нещата, които тогава Франк, който дойде за да се види с нас една много малка група журналисти, беше, че Сена, най-голямата му болка е от това, че Айртон никога не е изпитал удоволствие в негова кола. Както, между другото, след това сподели и Ньюи. И двамата очевидно бяха много огнетени от това, че Сена, най-големият пилот в онази епоха, идва, сяда в тяхната кола и нещата изобщо не се получават. Това е факт, но според мен в основата на този дискомфорт и дисбаланс беше отсъствието и изваждането на елементи, които преди това правеха тази кола толкова силна. Окей, след това те стабилизираха Уилямса. Хил се бореше, спомняте си, до последното състезание за титлата. Хил беше в някаква степен много ангажиран с развитието на целия автомобил, така че той го познаваше и като аеродинамика, и като механика, и като всичко. Двигателя на Рено беше изключително добър. И по един или по друг начин, мисля си, че това бих казал като спомен за съвместната им работа. Да, ужасното дело, което след това имаше срещу Ньюи, срещу Франко Уилямс в Италия за смъртта на Айртон, по някакъв начин не мисля, че се е отразил. Изобщо може да бъде фактор в разглеждането на те отношения, които те имаха помежду си. Целият отбор на Уилямс тогава беше фокусиран около Сена. Сена искаше да се промени едно или друго. Примерно, дори скъсяването на кормилния прът беше пак по искане
семинар, то не е от някакво въздействие, което пък да идва от НЮИ. НЮИ просто изпълняваха целият отбор, това, което смятаха, че е добре, за да го постигне Артон, но за съжаление не винаги нещата се получават така добре, както всички желаят. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.